Уважаеми госпожи и господа, ще представя част от акцентите в предизборната си програма. Те ще представляват основата на програмата за управление, ако бъде избран за кмет. Финансово стабилизиране на община Карнобат, чрез разумно планиране и разходване на общинските средства. Всеизвестно е, че страната ни е в икономическа криза. Никой не може да го отрече това. Прогнозите на финансовия министър, а и на всички финансови експерти, е, че България по-трудно и по-бавно ще излезе от кризата. Това важно обстоятелство трябва да е в основата на управлението на общинските средства и общинската собственост. Във време на финансова криза е пагубно да се вземат кредити и да се плащат лихви по обслужването им. По време на финансова криза не трябва да се продават общински имоти поради ниската им цена. Това довежда до бърза декапитализация на общината, до намаляване на приходите през годините, а не бива да забравяме, че след нас идват други поколения. Нужно е много внимателно и отговорно да се определят приоритетите за развитие, към които да се насочват финансовите средства. Безразсъдно е да се предприема теглянето на кредити срещу ипотекиране на недвижимо имущество. И то в централната градска част, защото по време на криза и на недобро управление на общината, тези хубави общински имоти много бързо могат да минат в чужди ръце или в частни ръце. Освен ако това не се прави умишлено. При миналите години 2000, 2001, 2002 бяха също много трудни години, ако си спомните за страната ни. Те бяха трудни и за община Карнобат. Безработицата беше над 33%. При такива условия успяхме да стабилизираме общината, да променим облика на града ни и не използвахме нито един лев от кредитна институция. Ако не се доверите, аз поемам отговорността за финансова стабилизация и извеждане на общината от финансовия колапс, в който се намира, според оценката на финансовия министър при посещението му преди известно време в града ни. А на него не може да не му се вярва. И занапред ще продължим да използваме европейските фондове. Европейските фондове са много важен източник на средства за развитието на всяка община в България. Аз виждам развитието на града и селата чрез участието в програмите на Европейския съюз. Ще разработим проекти за инфраструктурата, ВиК мрежата, улични и тротуарни настилки, пречиствателни станции за града, за по-големите села, а впоследствие и за всички села от общината. Искам специално да обърна внимание, че е необходимо широко обществено обсъждане при изготвянето на проекти на висока стойност с голямо обществено значение, какъвто започва в момента да се реализира. Аз лично бих искал да се чуя моето мнение. Какво е то за реализация на един проект? Дали е необходимо да се спира движението по една или по друга улица? Как ще бъде изградена транспортната схема на общината? Къде ще има място за паркиране? Всичко това аз искам да бъда чут. И когато вие решите как да бъде реализиран този проект, тогава той ще бъде депозиран пред европейските фондове и там в последствие реализиран, ако е одобрен. И най-болният проблем. С болка искам да споделя, че не е направено необходимото Карнобат да има болница. Аз следих внимателно предприетите промени в национален план и тяхното отражение върху общинските болнични заведения. Не съм съгласен, че Министерството на здравеопазването закрива болници. Общини с големината на Карнобат, да вземем Гоце Делчев, там бях преди 2 месеца, Разлог, Троян, Попово и други предприеха правилните действия, запазиха болниците си и се включиха в проекти за милиони левове, да закупят съвременна апаратура, да извършат ремонт на сградите и да запазят персонала в болниците. Ако искате, мога да дам и конкретен пример и с всички общини от Бургаска област. Вземете болницата в Айтос, в Поморие, Средец,
в Царево. Ако си спомняте подвизията, когато даваха за състоянието на болницата в Ардино, заготвящи се там стачки и други мероприятия, царевският кмет по радио Хоризонт каза: ние ще дадем на болницата 150 хиляди лева, за да може тя да издържи до оправяне на нещата в страната ни. Но няма да допуснем да бъде затворена царевската болница. Най-обективно ще представят проблемите на нашата болница професионалистите. Аз моля доктор Никифоров и Стойка Вълкова за няколко минути да ви запознаят с нейното състояние. Благодаря ви. Уважаеми дами и господа, през последните 3 години в болницата в град Карнобат се закри хирургичното отделение и АГ отделението. Това доведе до съкращаването на квалифициран медицински персонал. Закри се също и кухненския блок. Болницата е без парно отопление, а клиничната лаборатория се удари под наем. Поради тези причини аз подкрепям господин Атанасов за кмет на град Карнобат, защото в неговата програма приоритет е запазването на болницата, на нейното функциониране като лечебно заведение, на подобряване на условията в нея, а също и качество на медицинските услуги, които тя ще предлага на гражданите на общините на град Сунгурларе и град Карнобат. Благодаря ви за вниманието. Добър вечер. Аз искам да ви запозная с статута на здравеопазването в общината. Както на повечето от вас е известно, нашата болница има проблеми. Едни от основните проблеми са закриване на отделения и напускане на медицински специалисти, лекари, сестри, обслужващ персонал. Ние смятаме, че това е в резултат на необмислената политика на досегашното ръководство. Една от заблудите на населението е, че, виждате ли, сегашното правителство е виновно и Министерството на здравеопазване са виновни за състоянието на болницата. Това обаче не е истина. Истината е следната. Всички болници в страната, като нашата, са подложени на еднакви условия на работа. Други въпроси обаче е дали те ще съществуват и как ще продължат да се развиват. Всичко това се решава единствено и само на местно ниво. Нашата политика ще бъде насочена към разширяване на използваните здравни пътеки, осигуряване на специалисти в съответните области, повишаване условията за по-добри здравни услуги. Не е допустимо в 21 век в общини като Карнобат и като Сунгурларе с население над 47 000 души, жизненно важни и в същото време рутинни манипулации да бъдат извършвани в здравни заведения в Бургас, в Сливен. Като потвърждение на всичко казано до тук от мен, ще ви съобщя факти. От 1 януари 2011 година до момента в акушеро-гинекологичното отделение на Бургаската болница са транспортирани 83 родилки само от община Карнобат, 17 от които са родили в линейките. За същия период пациентите, които са със сърдечни заболявания и които са транспортирани до МБАЛ Бургас, са 398. Увеличаването на риска за здравето на тези пациенти в тези случаи е многократно завишено. Има спуснати програми от Европейския съюз за медицинско оборудване на болниците. Нашата община не се е възползвала от тези програми. Ние ще работим и в тази посока, използвайки познанията, качествата, както на хората от екипа, така и на външни лица, защото смятаме, че справянето с проблемите на болницата е основна цел, която изисква и вашата подкрепа. Ако ние сме вашите избраници, искаме да работим заедно с вас за едно по-добро бъдеще.
за да може да обсъждаме на големите проблеми заедно и да се живеем добре. Ще бъдем близо до вас, ще бъдем открити в действията си, защото на нас не ни е безразлично къде и как живеем. Аз ви призовавам, нека всеки от вас гласува, макар сега да има съмнение за бъдещето, защото решенията днес се оказват решаващи утре. Благодаря. Искам и аз да им благодаря, защото тези думи, ако прозвучаваха от моята уста, може би щяха да бъдат приети по друг начин. Но, скъпи приятели, уважаеми съграждани, в кой век ви живеем ние? Децата ни да се раждат в линейките. И на фона на всичко това да говорим, че водим борба за спасяване на болницата в Карнобат, аз казвам с ваша помощ още на 23-ти да спасим болница Карнобат от нейните спасители. Борбата с безработицата и ниските доходи и стимулиране развитието на бизнеса, сектора на услугите и туризма са свързани и са скачени като съдовете, като скачените съдове. Тези два акцента са взаимно свързани. При развитие на бизнеса безработицата намалява и доходите се увеличават. Местният бизнес ще бъде стимулиран чрез намаляване на такси и данъци, предоставяне на общинска собственост, обучение, информация. Нужно е да се популяризират общинските ресурси, да се създадат условия за привличане на инвеститори, местни и външни. Това ще доведе до разкриване на работни места, движение на пазара на труда и повишаване на доходите на нашето население. Гарантиране на обществения ред и сигурност е следващия акцент в нашата предизборна програма. При проведените предизборни срещи повсеместно хората се оплакват от набези, кражби, ограбване на къщи, особено по селата. Нещата се усложняват от напредналата им възраст, много от тях са самотни, живеят отдалечени един от друг, има много празни къщи. Нужно е да се засили връзката с РПУ Карнобат, да се зададат средства за общинска охрана, за общинска полиция, за безопасността на децата и учениците и изграждане на системи за видеонаблюдение около детските заведения и училищата. Видеонаблюдението ще спомогне за опазване на сградите общинска собственост в града и селата. Отговорно смятам, че строг контрол върху опазване на обществения ред и собствеността на гражданите ще даде желания резултат. Подобряване и развитие на техническата инфраструктура, чрез смяна на водопроводните и канализационните мрежи в кварталите на града и в селата, изграждане на пречиствателни станции, подобряване на пътната инфраструктура и осветлението, облагородяване на зелените площи, изграждане на инфраструктурата в крайните квартали. Карнобат е така географски разположен, че при един пороен дъжд, какъвто беше тая вечер, от крайните квартали всичко се стича в центъра на града, по булевард Москва и заминава към ЖП гара Карнобат. Докато не се вкара всичко това в шахтите, в канализационни шахти, в отводни шахти, винаги града ни ще бъде в недобро състояние.